Здравейте! Днес ще питаме случайни минувачи за въпроси, свързани с българската история. И виждам там двама, които са перфектни. Съответно, нека просто слухам да ги питаме няколко въпроса. Здравейте, добър ден! Удобно ли е? Не крадем. Аз съм дошъл да ви питам няколко въпроса за българската история. Чакай, аз теб те знам. Ти си тос от Витушка. Нема пак да стане това. Нека да ви питам няколко въпроса. Първо, преди това, как се казвате? Аз педаки кара, аз съм Хасан, това е брат ми Асан. Асан. Асан съм аз. Хасан и Асан. Добре. Някакви хобита имате ли? Хоби? Да. Па имам. Да пия и да крада. Сега е много просто, сега става. Крада ли казах? Да взимам дружелюбно. Ясно, ясно. А вие? Моето хоби? Да. Моето хоби е нещо като циганската ареса дял Коледа бате. Бате Гнатов. Демек? Демек, влизам в двора на хората късно вечер, и си взимам вместо да давам. Аба, безсмели бе. Джиля. Добре, нека преминем